Попадали ли сте в ситуация, в която хората да ви съжаляват? Ако вие имате малък бизнес, правите нещо на открито, особено често съм го забелязал при хората, които продават нещо на даден пазар или каквото и да е, че много често минават наши близки познати и някакси, виждайки, че навън е студено, виждайки, че условията не са много добри, че не минават много хора, и някакси се усеща едно съжаление в тяхните очи. Какво ли прави този човек? Ти защо си тук? Нямаш ли друга работа? А всъщност нещата не са точно така. Ако ние си имаме някакви цели, които гоним, и ние знаем, че това събитие или тази наша поява и това показване пред хората ще ни доведе до конкретни наши цели и ще си ги изпълним, не би трябвало изобщо да ни пука дали на хората в очите изглеждаме по определен начин, дали те това го намират за престижно, за добро или за правилно. А по-скоро нашата цел е ние вътрешно да имаме убеденост, че това, което го правим, си заслужава. Искаме да постигнем определени цели и не ни пука за мнението на хората. Аз лично съм усещал и усещам такъв тип отношения, когато се явявам на коледните базари, защото все едно, когато хората знаят, че правиш игри, може би в главата си или имаш фирма, имат някакво много така по-различно мнение и отношение, но всъщност аз за себе съм открил, че ходенето на пазари по определен начин в определен период на годината ми дава много по-голяма стойност от това да ги изпусна, и не само финансова, но и в това да разбирам по-добре хората, това, което харесват, търсят, и съответно ще ми помогне за следващите години и проекти да направя неща, които да бъдат интересни и хубави. Така че да не ви пука за мнението на хората и продължавайте да творите.